Сряда, 4 юли, ощетените от законопроекта на Емил Димитров ревизоро, търговци и превозвачи на горива ще проведат серия протести пред Министерски съвет и пред Народното събрание. В студиото на сутрешния блок те се мотивираха. Първият ден беше доста по-сполучлив протест с многото камиони, с това, че показахме, че нали, има проблеми, искаме да има някакви разговори. Втория ден основно бяхме хората, които бяхме също пред Министерски съвет. Имаше хора, които наистина не ги познавахме. Нямаме си на представа кой ги докарал. Може би част от колегите извън страната са организирали част от тези хора. Нали? Няма нищо лошо да покажат нали, несъгласието с законопроекта. Въпросът е, че стана така, че всички хора бяха облечени с някакви дъждобрани и те казаха, ето някой е платил за протест. Еми даде, ма валеше дъжд. И хората просто са помислили за тези хора. Това са хора, които може би работят в бензостанции, които работят в складове или... Нямам си да представя. Съм ги разпитвал хората кой къде работи. Но... И откъде има дъждобрани. И откъде има дъждобраните. Наистина бяха с еднакви пакати, еднакви дъждобрани, които няма нищо лошо. Ли още? Да. За утре имаме от 10 часа организиран протест пред Министерски съвет, след това от 12 пред Народно събрание. И ако не получиме среща с така, да бъдем възможност чути, имаме и уверението, че ще бъде блокирано Цароградско шосе. Протестиращите са против сивата икономика, но няма да позволят бизнеса им да бъде унищожен. Ние сме много хора, които решихме, че трябва да покажем, че има грешки в този законопроект. Ние не сме против законопроекта. Ние сме против текстовете в законопроекта. Да, ние сме против сивия сектор, защото сивия сектор явно ограбва и нас. Ние също губиме, когато има нерегламентирани продажби на гориво. Клиентите в България е много, как да кажа, клиента е много, много е тънък на цени. Когато има цена някъде, много бързо се разпространява слуха, къде има по-евтина цена. И когато има някъде контрабандно гориво, хората така много бързо тръгват на там. Нека припомним, че телевизия СКАТ и лично вице-премиера Валери Симеонов подкрепиха каузата на малки и среден бизнес в България и по всички начини ще подкрепят превозвачите и търговците на горива в техния протест против монополите и олигарсите.